Но тук, окей, Стефан не отговори. Какво да направим следващия един месец, т.е. откъде да съберем пари, следващия един месец да бъдем... Аз изобщо не държа, тотално не се припознавам като личност, която иска да говори. Как да бъдем в BTV, Нова, Евронюс и така. Окей, нека да кажем BTV и Нова в Prime Time. Последният Prime Time, който аз бях заедно с Кирил Ников, миналата година, струваше 5000 лева само такса за телевизията. Prime Time в неделя в 6 часа. В момента дори са по-скъпи. Добре, може ли да предложа две конкретни действия в тази посока? Да. Първо искам да направим кратък списък. Под кратък имам преди 10 човека, 8-10 човека, които в това число включвам и нас от Гласа на бащите, и вас с Пламен, Карло, Елеонора и така нататък, които биха могли да се явяват по телевизиите, по радията и така нататък и биха говорили по темите. После да добавим към този списък всеки от хората конкретна тема, за която той би говорил. След това да започнем това аз мога да го организирам, ще ми трябва малко помощ, но мога да го организирам, да започнем масова атака към всичките тези телевизии, без да им плащаме, и всичките другите медии, като изтъкваме конкретни проблеми, върху които искаме да говорим и така. И втората част на масовата атака следва да бъде по линия на отговорите на изявления, текстове и каквото и да е в тези медии. Правото на отговор. И да пробваме за някакъв кратък период, седмица, 10 дни, да пробваме дали това ще сработи, според мен ще сработи, и да започнем всеки път да поискаме. Аз мога да организирам вторник, понеделник вечер се връщам, във вторник можем да тръгнем с тебе, с Пламен, с който и да е, по срещи с шефовете на телевизиите и да говорим. Може би не с тебе, защото ти си плащал до сега и те ще гледат като касичка отново. Да тръгнем и да говорим за проблема, да показваме някакви статистики, някакви данни, които да ги убедят, че имаме право, и да почнем да си искаме участие. И да минем и през правото на отговор като втора линия и да видим какъв резултат ще даде това. Ами ние спомням, водим едно дело за право на отговор, но ни правото на отговор е доста така. Той може да каже повече. Това е друго. Ние водим дело по закон за достъп до обществена информация. Не, за моето лично. Това да. Да, там е право на отговор, защото БНТ дойдоха в офиса, Деси беше уредила да направим цяло предаване малки истории и тези малки истории бяха тук. Точно в този ден децата бяха болни и децата бяха тук и майка им получи право на отговор, което ние в момента я съдиме за клевета. И право на отговор беше и такова интервю. И след това аз нямах право на защита повече. Така че правото на отговор е тук, който е последен. И което означава, че ние даваме, т.е. има някаква новина, ние отиваме, говориме, но те ще дадат на тях думата и това ще е последното. Тоест, повече нататък няма, те не правят повече. И в тази цялата схема ние печелим участие. Да, но след... Дори те да спечелят две. Те така или иначе са с едно отгоре. 1 на 0 или 2 на 1, по-добре 2 на 1 и ние да сме там. Още нещо искам да кажа само, което пропускам. Значи договорил съм със собственика на канал 3 да тръгне 24-минутно предаване, само че условието е ние да си го изработим. Нашата оговорка е за гласът на бащите, но името не е утвърдено, но и да бъде гласът на бащите, това не пречи да се дискутират всичките тези теми. Идеята е гласът на бащите по канал 3, веднъж седмично можем да изготвяме такова нещо. Сега, тук вече наистина ще има някакви дребни пари за снимането и за подготвянето, но предполагам, че понеже аз имам техниката, трябва да се платят хонорарите на хората, което ще е 5-600 лева на предаване, предполагам. И време, първоначалната идея беше, Стефко, ако помниш, ти да помогнеш с техниката, пък Слави да помогнеш с локацията. Аз да помогна?
С техниката. За техниката, Слави, освен това, аз давам и офис на центъра на София, имаме офис. Гледам, че при Слави има също много пространство. Няма никакво значение къде ще се заснеме. Може да се оформи един кът, в който да се приготвят нещата. То е хубаво да има и външни снимки, но просто да знаете като опция, че това съществува, стои на масата и когато сме готови да го изготвим и да го пуснем, ние ще получаваме. Дори в началото, ако се налага да натиснем и да е по-голяма кампания, ако можем да произвеждаме по 2 на седмица, той ще ги пуска по 2 на седмица. Това, което имаме на масите, което ти снимах и ти пратих, е точно в този контекст. Може да си видиш какво съм ти пратил. Видял съм какво съм ти пратил. Това беше едно от групите. Не съм получила. Това е офертата, защото ние имаме какво да направим. Ние имаме мост на вниманите, кампания, медийна кампания. За мен медийната кампания трябва да има значение обществено информираност, трябва да е BTV нова и БНТ. БНТ няма да ви пуснат заради малки истории, защото тогава ние направихме